Costa Picioasă, Rughia Veghe, Iseasma, Freezer, Bulgaria, Ipneji, Novgorod, Odvajska, Hrana, Podelok, Подълги клипове. Вижу сега този клип, дейте камера в подълъг. Ще бъде около 40 минути някъде. И преди му ще си бием, така че да. Нека да ги бием. Ало, арпе, призак. Така че да. Ще се бием, нали? Тук съм с шат на Spitfire, на Spitfire 2. Усет, но мисля да усмене този меч с... Ето този. Лишмах на пак. И сега ще чакаме видим дали някой ще дойде. Ако не, ще идем да го преименуваме. Нямам много пари. Но какво да правя сега? Събирам колкото мога. Това са ми като цяло итемите. Нямам кой знае какво. Тук са ми някакви работи такива неща. И някой дойде. Благодарям тим. Не, в момента нямам тим, това не е добре. Да видим този черп мистери с 3 лега. Не доста малко георги, но това означава, че е хак. Поне повечето хора в този сервер, които са този начин екипирани са хак, така че... Бих му скочил. В принцип бих му скочил. Малко ме страх, защото... Днес имаше доста хакери, нямаше нито хилпър, нито мод. Час го нямаше и не беше много найс. Но да. Този клиент няма смисъл, така че не спи много ме меча. Който опита за тих черпака, ето сега ще ви покажа. Сте изберете едит. Също така скоро... Той също с тих черпака ми е готов, но само трябва да го кача. Така че скоро ще имам тих черпак. Който ще може да си го изтегляте. Виж ми кога ще имам време. Така. Сега трябва тук да сложим нови ангели, защото... Сега да видим какво ми ще му измислим. Никъде е... Като стария ми меч, с който не сумрях от два хакера. Надяваме да има хора с ПП-то. Така. И да напишем отново. Добре. Никой не идва. Днеска два пича ми дадоха по 5 лега, за да влезем от парите, така че... Не знаете, нали, който иска от моето парти за 5 лева, може да влезе. Ето, значи този хак и затова е в партито. Ето този ми даде 5 лева, този и този не сме дадоха 5. А не, днеска 3 човека май бяха. Не, точно така, тия два, този и този. А вчера ето този. Този е хак, този е приятел, този е приятел и този е приятел. Никой не идва, което малко странно, така че не спам да видим какво случва там. Там ще даме диамантен. Виждаш той, че те тук това все пак видим какъв е. Добре, значи този няма скача на ПП, колко я виждам. Сериозно ли няма никой са ПП? 4 часа. Някой е нов този ПП. Виждате, че доста често имам предица тук, понеже просто аз дори сервери не играя. Просто играя с моя сервер Freezer България. Влизам, мисля тук да се бия и такива рапти оцелявам. Оу, ето един вика на моят ПП, обаче този е хак. И... Я шарпа се едно. Хубаво нещо, нека по него снимам.
Secundă, e tu mi-ai trimite. Apărat cetele. 3 lega e... Trebuie să meci. Nu vreau să meci o știe ce tu idee. Bine, hai să ne facem de o filmă. Vedeți, este ca așa dacă. Da, vedem ce e toți fie. Acum trebuie să nu, dar așa dacă. Vama, ой, за тим. О, не всяко другое, как просто... Не надо и нас. Не говорит, он не как. Ох, треба убить первого хакера, чтобы той доста при... А, не, не са тим, яло. Добре, това добре. Но, но, но упере този, това не е хищ добре. Добре, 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 добре. Ето ми гонанката. Ох, яйнка. Добре, давай по хакера да бием. Айде бе! Не стига, че е хаки ми бяга ботчето ми ме еба лапето ти. Хора, сори ти псувам обаче. А, той умре, о, найс. Добре, сега трябва, о, този легли на гана, да. Добре, нека ощупим все това. Не, всъщност, след това бягаме малко да убием айранката, понеже не искам да влиза в топки. Ей, как ли е. Идва, сетя ми не е много добре. Не може падам хитни. Ай, да почнем. Айде бе. Няма пошенки. Сега ли бе, точно сега ли бе. What? О, може си им влезе. Супер. Няма съм се взой. Чехак. Същото по-добре чехак да ми помага. Знаете, аз не обичам много хакерите. Добре, този е доста слаб, обаче не ми... О, ти ти леги на гъна, бе! Добре, дайте му кипим сета вече. И я да е. Хубаво. Добре, да си пътем так. Така, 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 така. Добре, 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 добре. Тук много добре. Нищо, че не гъна лега. Не може да ни хитнем много много. Добре, къде я не нагонка. Не съм по-сигурен. А, няма сега. Пак няко? Пак има. Това ти има ли ми е? Не! О, ел, пепе! Мале, хакера. Кичи, о, шит! Ей, това не трябваше да го видам. Качима, качима, качима. О, така, мисимо, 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 мисимо. Фиксал. Тя пия и директно скачам и ги почвам. Махнах се. Добре, тъм трябва да заредим по-лошени. Искам да пишете в коментарите дали ви харесват как клиповете да са по-дълги. Понеже доста хора ми писаха в скайпа, че искат по-дълги клипове. Аз решим да направим сега един така по-дълъг. И отиваме до ларч, защото да си купим това. Instant Health. И да. Тима ми няма, който не е много добре. Окей, да си купим хилите. Ларп е, бе. Така. Покажем на хубаво, понеже има доста много след последния път, който съм го показал.
E tu bun, ce-a fost la atunci, când v-a dat la bătă mine, dacă e un bun. Ai, mă, că m-au cuplat 3, se m-au cuplat 4. Așa, știi, pute de dău. Ca. Ca. I. Oagnă. Uitați, vece nu. Vece nu, vei. Vece nu, mrănă. Dosta meci pe om. I. Ca, nu vreau clip cu Golden Key, nu. I vedea aici mai mult, bă. Fane, nu. Zi mai, tu ca, ce mă știi, este fel de acesta. Aici de gine s-a fie aici de lucru de lucru de Ce reși aș mă pisa ce mă stară helper? E tu, ești prost tu! Trima să iei, trima te mai să hack. Mai te hack, ce? Să nu mă și-mi scoci. Să mă despiu. Să te va mă hack era, asta mă stară. Să prom. Opa, mă, țin cu lui de, ok. Ca. Deci, vă spreau, bă, băloc. Spreau să țin. Ca, vă să ce? Nu, bă, tu spus, nu. Opa, țin. Din hack, mă, țin, strâși pe 2 hack, la. Să ce-o spre. Ceaca, ceaca, tu scrie. Eee. Sau. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
така. Така, спия и скачам. Не имам един път много тим, които мисля малко неща. Този е хака. Някой макичо. Другия хакер, шит. Йоп. Колко са жалки, бе? Четир, че са хакове, че и две фирма ми правят. Айде, бе, моят тим, къде е, бе? Сега, бе, всичко е моят тим. А, така. А, така. Я е вас сега, бе. Нагъна ли га, а? Как е речо бързо? Ихи, и още ли идва две? Не знам, че има тим. Бе, имам да хелпна на мора. Я го предавам. Рекс ли дойде, бе, майка ми мръсна. Тога сега хилпа, мале, теба, пута, теба. Не мога стане свестно пред тези сервера. Ай, гадно тези сервера. Па, оу, извинем, оу, жи, давай, давай, по това, давай, давай, давай. Добре, добре, добре. Оу, не опасно. Не, какво става? What? Бързо, трябва да пия, трябва да пия, трябва да пия. А, ти жесто не го правят на моя. Моя умря. Само че да не стана тим. Това сме да пи. Оу, what? What, what, what? Идвай, фаст, ти мой, ти ми. Как нямам каска, бе? Как нямам бутуши? Оу, вижте ли, колко малко ми остана да умра. Ай, човек. Ти тост му е, браво, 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 браво. Остава го убил, бе, как е гъна лега, бутко. Сори, че писал хора. Ти убиеш ли, пърни си убиле. Просто ти писал, май, моля се, хелп, мой, моля се, хелп. Ей, да, да, хелп, къде, че те пари струват. Шит, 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 не. О, ти ли са ми бутушки? Да. О, не! Само тили ми трябва, само тили, бе, тили, бе, бото е мършо! Мърш, си педал, не съм два дена, само ма сега, бе, тук, сто умрял, хак! Ела сега, че като, бе, така. Умря ли, бе, бот? Умря ли, бе? Хей, бе, кой си? Си удобрите. Махам се, махам се, махам се. Теба, потом теба. В добре хора поне. Дел 5 лева. О, ето ги другия тим. Сега са ли пасна пепи. Добре. Някой един бъде се получи. Сега хакери. Но поне виждате, че не успява да умра. Две ли са били тия, бе, хора, бе? Затова ли дадох толкова мъка, бе? Кати. Е, кати. Че баш ли са? Мене, бе. А, те са мене, бе. Тева, бе. Путвете ти, тема. Опа, дига дойде. Аре, целия, целия, това, пепе.
che proviamo qui. Ca nici tu mai o am, nu? Nu, nu am. 8 4. Vedeam cu stana. O faci pe mine o zi acora. Ne am prima scată, o faci pe mine. Pe mine 4 povina. И мережевата просто не седиша. Мобс на икраматика, че ще бъдеш в клипа. И лаги. Много жега, хора, много жега. И сервера много лаги. Това не е много добре. Ай бе, какво става? Като пак лагна. Какво става? Така, лапепе. Така че, пичове, надявам се да ви хареса така по-дълъг клипа. Мен много не ми харесва, защото се пия с лак и го качвам 100 000 години. Вчера 3 клипа, днеска един. И виждаме, че хакер е скочил. Няма кой да ми помогне това. О, не, ти са двамата, не. 6 лега. Не, ти са двама хакер, аз няма скочил. Не искам хора си без тях, защото са два хакера. Така, ще се бием тук. Не лагва, кой знае колко смисъл, не ми лагва, защото снимам. Има 6 лега, обаче няма резервен след, доколкото ме видях. Ще направя нога на лега. Да. 203, охо, той спи, няма шарпа с 4, добре. Добре, айде да бим. Че я улега, нещо очите се, че той няма да тръбе. О, не. О, не. О, какво е, че тук долу не е много долу. Така. Бем, бем. Е, много често е. Аквана, аквана. Сега само да го върши, че стане бутон. Дай бързо, бързо дърба. Виждате, това е много гадно, не знам. Много лаги. Хора, сори, обаче аз не отговарям за постинга и нищо. Но това се пуша към това време, това е най-лошо. Но хубаво, че на него му свършва пак лега. И дори има хилват пушен. А той май няма стрит, има и само няма стрит. Зи, аз дори не мога да изпия. Добре, успя да изпия. Сега успя да... А, добре, успя да и да се хилна. Сега той ще дойде. И това лак е много гаден. Ела бе. А, той много бак... А, хват? Така не го бахвам. Хват. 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 Чака бе, пичака. Добре, свърхме го. Ще ги леки сзади. Скоро би трябвало да очукам кастата. Бум, бум, бум. Ако е така. Да, добре. А, почукай ли нямам, нямам спид. Та фак, как? Ти е маяк. Ча,
What? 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 Ce-a făcut? Da, neamă să răzbere. Da, neamă să răzbere. Trebuie să-i spui strângi câtă. Nu știu pe aici, eu bătă i-am fel tine, bă. Nu se mă, da. Bine, da, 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 tu vrei. Da, trebuie să-i mea acolo, că îi vei ce-o poți, ule. Tu trebuie mai sfârșit o legă, da? Dar nu trebuie să când îți pisau, că nu trebuie să-i zneam cu gala, o să-l cu cog nou, cu brusul, pisau, mă, a, vezi, nu ai de tot pe galul meu. A, în mod veni și nu mă ori sus, aici. Pe chestia cu agua, zici și nu ac, cum ne lăsi. Ei, sete, това значи, че неговия... Ооо, трябва да бяга. Това значи, че сете му е начупене. Или това значи, че няма левове. Ооо, сега ако лев не... Ще се караме. А, лев, ооо, жижи. Да, ето, както предположих, имаш един лек. Добре, поне взехме фулката му, това взехме и видях така се опита да лефне, но за мой цимит бях добре, достатъчно бърз. И да, ще снимам още 10 минути някъде да бъде по-дълъг клипа. Между другото рейд от Мега Беги, сега ще покажем някакво къде. Един лек взех. Който е добре и съм нямал легове, той изяде 5 лега! Уааа! Аз не изядах нито един. Фиксваме всичко. Топвам се. Така. Аааа, да видим сега, натам мисля, че беше. Ако не си лъжи. Също ми. Наблизко беше определено. Спомням всичко. Мисля, че беше на 70, ще видим. Да. Да, тук е. Май. Не беше много далеч. Това го помня, че не беше много. И много клипър тук. Остараха малко честове там. От него взех между другото всички тия гони клип. Казах в... Малко не е там, ако... Не, не е тук. От другото си не е. Колко крипер само виждам. Между другото скоро ще си купа пеймо мага, но не трябва да си го купя от сайта, не знам защо това много пъти. Просто чакам да се оправи от сайта, не знам. А, ето го. Знаете, няма да дам, защото е до моя хом. Тук че моя хом няма как да се рейне. Но ето, вижте колко много гърмях тук. Ето една стена, тази стена, тази стена тук. И една стена бяха с чествие, обаче. Имаше фулки, определено, имаше доста фулки. Но нямаше кой знае колко итем. Тук се опитах да гърма малко побийка, значи взема бълчетата, поне знаете, че са скъпи. Там ще дам клип, по който някак да предърпам точно. Абе, няма значение смисъл. Нека да идем на WarpPP да видим какво ще сте... Оооо... Тази грешка. Тази грешка. Така. Идваме. И си купуваме по-ушните. Между другото, което не вярва, че това е хома на Мега Беги, ето този той също ги изписал кибиците в... Кибиците... Ето Мега Беги... Аааа, аз даже мога да го клина! Я бак! Я не съм взял в една часа и хвърна. Той сигурно значи е видял, че е рейдан. Искам да видя ето тук в тези часа и хвърна. Сега ще следят координацията, нали? Но не кажа бъде тупа. Ладно, ладно, шоп, че ще ми си взема такова. Вече влизате в сервера да става PvP, защото напоследък няма много хора. И аз тук си играя доста редовно на един по доста време.
statistică, că da, e greu să se băia. E ce nu am nespus în afară, că cel meu ar pe pe de încă să șotam. 2 giga, vei hora, 1 giga. Uite că pe mine ce se dușa. Spune să am locul. Spoci, că... Ca. Eu îți vorba cu aici, prozorită. Dure. Sunteți ză, da zi pauză. Mă zi să ne afară pe scaciul meu, era câte prostul. Deci n-am de stau leacu pe penți. Prijă mea cu voi leacă. Nu, hachi de tine geamă. Căci da. Și a zis că prea ne dă când o miră. Uite se doar, geamă. Mirăși, mirăși. Să vedea aici. Nu ia nică. Ops, doar intrat. O să mă pun și casă mă. Plus două gână vizina. Tot și mă fribie hora. O să știu că nu mă băie mă spune. Nu are mă așa mă fribie. E cât o gână. Ima mei hack la horizontă. Vizina, пишет ни че е хак. Ако е хак наистина... О, взя далек. Сега ще му качи. Не си. Обаче този искам да ни хилам. Този е мой. Трябва да видим хак. О, хак е да. Изял е лек, иначе аз не бил. Но хак, който е изял лек, what? Е, това не искам да си учил. Се опитам да не си бил нито една хилатка. Почему? What? Почему? Почему? Али почему, бе? Оп. Е, това ако не е хак вече, аз... Добре, али почему, бе? Их сто, нокбак меч. Не, ааа, шит, не, не, не. Мани са, мани са, бе. Бълък! Един го минам! Аре качи ма бе, майка ти бършо! Е, как же ма прехвърли? Е, това не ми е ясно. Качи ма бе... Сега ще пиеш. Вижте го, вижте го! Това ако не е хак. Това ако не е хак, аз... Аре, качи ма бе. Питам, тоест мога да мога да качи. Абе, ти пак помага много бак въжи, бе, педал. Оф, абе. Те, бе, това хакли, той ме речу писета. Аре, качи ма бе. Не, бе, не ме маха от това, бе. Йоу! Ох, какво ми писал? Йес! Бо, така. Жалко, че е хак това. То всъщност, какво е жалко? То е жалък. Хора, сори, че мокнах малко, но искам да му напиша на този бот. Колко е жал... О, тук има дълъг бъкчик. О, има... О, това ще ми се държа.
Workshop, взимаме си хилски, скачваме за последното, ама клипът стане 40 минути някъде, сега е 34 някъде. Това е хора, не съм че не си никой не разбрахте ли. Ама яка бразвата опич. Но както гледам, нямам много скил за нея. Сме, то са и вълкамът, къде имат 1000 аксес. Сигурно го играм тук на 7247. Знам обаче цъбъра, не знам аз преди когато играех, когато не играх тук, но имаше чат хилпари, хилпари, модове имаше. Сега няма ни чат хилпари, хилпари, ни мод. Които не е нищо, но не харесвам много хил. Много хора спамат, много хора псуват. Много хакери най-вече, това е. Опа. Само някакъде да не ми скочи. Опа! Лапич, искам твоя кил. Лапич, искам твоя. Не да ме килваш ти, бе. Опа, опа. Ще лехнеш друг път, ще лехнеш. Чакни вместо чакни. Тъп съм, нали? Ако гледах толкова време да не съм сбъркал, не ли колко съм глупав. Абе! Не е хак, добре, това е добре, че не. Оооо, бихме го! What? А не? Грешка, а на гъна лега! Ай, чао. Добре, след тази битка ще спирам. Пълен с бокуци и да тук добит. Чакай да прилипи. Това мъж на жарт. Не ли е как? Колкото ми виждам аз не знам. Според мен не е как. Не знам. Не мога кажа. Опа! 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 Ама тук колко лека има, бе? Мали. Мали. Или закрая на какво ще умрем? Вече ще да разберем. Не. Не бягаш. Не бягаш. What the fuck? Добре сега защо не мога да убил. Зуни, малафак. Демат, малафак. Нямам пушенки, малафак. Сега, ако ми избяга, ще седна много. Искам да го хитна. Още един лек ли заде? Баш ли сме, не вече. Това е много гадно, че когато пиеш пушенки, ти те запавят. Това е умрежи, бъдте. Не! Yes! Yes! Добре хора, видяхте, че не успяхме да умрем за края на какво. Всяко той някой безброй да ги вземе и да лефне. О, добре, той след моите. Защо му дам ти мети? Взими пиш. Не! Това хакера ли? Да. Който ти забрави, спусне килаурата на време. Ай, ще се бием малко с него. Малко ти падава.
Ne, tu ne e cac. Vreau să mai... A. O, oh, ne, n-am razete, poi bine, n-am știut lucru cu să sunt plăiți omului lui băcuți. Tu ai să mă duc ubiesc eu. Ia, ca să zic că un cip. Dar ne, mai ne e ca... Oh, tot nu te ca, e tu căftea pagina de fcară. E tu căftea pagina de fcară. Ei, propus mea. Cac, be? Mă bag pe pagini, trebuie să bim. Da. Trebuie să zice, trebuie să pio. Da. Tu ești des. Le cum face asta și scoci. Hei, ca să te mine nu are. Și doi, și doi. Vă ce? Sigane e hack. Sigane e hack. Uuu, ne dă nelega. Nu e pagina. Cu toate astea mă văd gubionele.